SLAM технологията революционизира транспортната индустрия. Доставя бърз и надежден метод за събиране на пространствена информация за по-добро менажиране, оптимизация и увеличаване на производителността. Всичко това става в няколко прости стъпки. Правилно планиране на маршрут за осигуряване на пълно покритие. Използване на удължители или безпилотни летателни системи за заснемане на недостъпни зони. Следва заснемане, което да се използва за нулева повърхнина при изчисления. Второ заснемане след натоварване за количествени сметки. Използване на софтуер FJD Trion Model за обработка и изчисление на количества. Посредством софтуера елиминираме шумове и сегментираме само информацията, която ни е нужна. Привеждаме облаците от точки в обща координатна система и сравняваме двете повърхнини. FJD Trion Model позволява автоматично генериране на доклад за лесно и удобно споделяне. Не се колебайте да промените вашия работен процес. Свържете се с нас за безплатна демонстрация. Геовара – всичко за геодезията и строителството.